Здравейте, аз съм Зори, а това е втори брой на разкошната Glutbox Beauty Edition. Това, което си мислех е, ако можеше да си опаковате малко радост в картонена кутия, може би щеше да изглежда така. Радвам се на всеки един от продуктите. Вътре смятам, че е страхотна и че си заслужава всяка една стотинка. И като казвам това, направих бърза сметка. Продуктите вътре са на стойност около 125 лева, а цената е 50 плюс доставка. Тоест това прави повече от 50% намаление. Има един продукт, за който особено много се вълнувах. Разкрития продукт. И другите продукти нямах представа за какво става въпрос, но сега ще започна един по един, защото говоря без да ви показвам. Започвам така, както ми попаднат в ръката. Това е неутрален тоник с екстракт от зелен чай и хиалуронова киселина без алкохол на ауриметрия. Ауриметрия. Те са две ампулки, които ще използвам с радост. Аз си поръчах преди, може би, около седмица, така че всеки момент трябва да пристигне от iHerb. От щатите си поръчах някакъв гел с хиалуронова киселина, защото използвам, и друг път съм споменавала, крем с 12% гликолова киселина и сега искам да видя дали хиалуроновата ще направи някаква разлика в кожата ми, дали ще стане по-мека, пухкава, по-млада. На 31 съм, мога ли да изглежда на 30? И чупите ампулата, слагате си на тампонче, нанасете върху лицето. Ще го пробвам вечер, за да видим как ще се спогодим. Следва Санте крем за ръце с биогоджи и маслина. Капачката оживя и започна свой живот далеч от нас. Мирише всъщност на биоорганик кремове и на нещо лимоново. Био, произведена е в Германия, 100% натурални, 95% биосъставки, 30 мл. Ще го използваме със сигурност, защото напоследък не само гена, но и аз имам нужда от разни кремове и масла за кожата си. Мостричка на Bio Earth с крем за околоочния контур, веган формула. Те използваме, въпреки че аз не използвам кремове за околоочния контур, но нищо ни пречи да пробвам. Кокосово масло на Wooden Spoon, или иначе казано на дървена лъжица. Пише, че е органик. Не пише дали е студено пресовано, но според мен е такова, защото си мирише на, ох, разкошно мирише на кокос. Ако си купите от аптеката кокосово масло, не мирише на нищо. Т.е. защото е рафинирано или преминало през обработка, студено пресованите си миришат на натуралния истински кокос. Аз използвам кокосово масло, няма място върху лицето ми. Казвала съм я преди за комедогенните индекси. Ще оставя линк към блога, където съм ги превела, за да видите, тъй като там има много висок комедогенен индекс, запушва порите. Но за сметка на това е разкошно за коса, за тяло, за дезодорант против изпотяване, където го използвам най-често, и съм страшно доволна и от действието, което е леко антибактериално, и от аромата. Цял ден си мирише на кокос. Още когато пристигна, когато я извадих от опаковката на куриера, кутията ми миришеше на мастика. И се чудих откъде ми мирише. Всъщност мирише от деликатен течен сапун за лице и тяло на Биофициана Тоскана. Има много удобна опаковка, която не е типичната пластмасова, която не може да стиснете. Има pH 5,5, което е приблизителното pH на кожата. Подходящо е за чувствителна кожа, защото си пише с приятен аромат на анасон и кедър. Не мога да ви кажа нищо повече за него, преди да съм го тествала. Следващия продукт е на Логона, 75 мл. Шампуан против пърхот, който не съдържа содиум лаурил лаурет сулфат, така че ще се харесаме с него. Не знам на какво мирише. Хвойна. В листовката си пише хвойна. Този аромат ми е познат.
Малко ми мирише на зъболекарски кабинет. Което, ако имате здрави зъби, не е лошо. Не е лош аромат, напротив, харесва ми. Когато се смеси с вода, сигурно ще се промени. Ще тестваме този шампуан. Аз нямам точно пърхот, имам свръхчувствителен скалп, който реагира на шампуани, които измивам, затова използвам задължително без содиум лаурет сулфат. Към момента използвам на Алверде, но винаги съм отворена да ползвам и други без сулфатни шампуани. Следва продукт на Лавера, молив за очи, за чувствителни очи. Аз отскоро, освен очна линия, както я виждате така, cat eye, котешко око с флик или с, не знам, на български опашчица в края. Ползвам и за леко опушване, така че предполагам, че е мек. Ще го пипна. Да, о, много е мек. Страхотно наситене. Ще го пробвам да го нанеса и леко да го опуша. И надявам се да се задържи на място и да не слиза под очите ми, за да не изглеждам като панда. У дома сме страхотни почитатели на лавандулова вода и това е лавандуловата вода на Дамасцена ЕООД. На damascena.net може да ги намерите. Имаха в Good Box или в Good Box Beauty Edition. Имаха вариант с борова вода, която Гена много харесва. Аз много искам да използвам, но не е подходяща за бременни. Гена също така, въпреки че не използва розова вода, е почитател на лавандулова вода. Използва освен за лицето си и за разранени венци и афти. Каза, че в рамките на часове върши чудеса. Аз съм споменавала и друг път, така че с голяма радост ще се ползва този продукт вкъщи. Мирише страхотно. Има удобен пулверизатор. Следва още един продукт, който е декоративна козметика на Санте, към който, признавам си, подходих с недоверие. Това е липглос или гланд за устни. Изглежда ето така. Аз го погледнах и си казах, това розово не е моят цвят, но не казвам не, преди да съм пробвала нещо поне веднъж. И ако се провели този път, веднъж да му дам още няколко опита. Така че пробвах го и може да видите как ми стои. Определено е да, определено ще използвам. Нанася се лесно, не лепне, има брокат, но е много фин и ненатрапчив. Цветът пасва на моята много светла кожа, омекотява устните, биогланд за устни, 100% натурални съставки. Вътре пише, че е с удобна четка, но всъщност апликатора е този с гъбичка, стандартен апликатор. Както казах, ще използвам с удоволствие. И последният продукт е всъщност продукта, за който се вълнувах най-много. И това е отново на Санте, казва се Hypnotic Lashes или серум, всъщност това е емулсия за издължаване на мигли. Гледах съставките, има някои от съставките като моя домашен серум за мигли, но аз винаги съм готова да опитам нещо натурално за миглите си. Има други серуми, които са с гарантирани резултати, но които за съжаление са неподходящи за бременни жени и кармачки. Аз в последните няколко години съм такава, така че искам да дам шанс и ще ви дам обратна връзка за действието на този серум за мигли. Нямам търпение да го пробвам. Вътре е с тънка четчица, за да нанесете само в основата на миглите. Цената само на този продукт е 46,89 лева, така че само с него почти сте си изплатили кутията. Както казах, много се вълнувам за действието му. Всеки един продукт от кутията ни донесе радост. Ще използваме със сигурност и най-вероятно ще използваме до край. Кой е продукта от Good Box Beauty Edition 2? Който грабна вашето внимание. Ще се радвам да споделите в коментарите по-долу. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно заедно да разгледаме съдържанието на тази кутия. Абонирайте се за канала за нови и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!